Нови проби от питейната вода в Добрич взеха днес от регионалната здравна инспекция заради множество сигнали за видимо замърсяване. Още в началото на миналата седмица инспекторите връчиха предписание на ВИК за предприемане на всички необходими мерки и превеждане качеството на водата съгласно изискванията, защото бяха констатирани отклонения в микробиологичните показатели и замътняване. Предписанието обаче нито е обжалвано, нито е спазено и следва глоба на водния оператор, съобщи директорът на РЗИ, доктор Светла Ангелова. От ВИК съобщиха, че имат поражения по съоръженията в помпените станции от пороите, но всички изгорели елементи са подменени. Заради замътняване на водата са спрени сондажи на помпените станции Приморци, Алмалиите, Одринци и Долина. По думите на изпълнителния директор Тодор Гикински, отклонение от показателите има само в Крушарско, а проблемът в Добрич е отстранен. Взети са мерки по предписанията на РЗИ, заяви Гикински. Лабораторните анализи от последните проби на водата ще бъдат готови в четвъртък. До тогава от РЗИ съветват за питейно-битови нужди да се използва бутилирана вода от търговската мрежа или съхранена по-рано за резерв, но след преваряване. Пролетта дойде! Поканете я да влезе на чисто. Да съчетаем полезното с полезното. За голямото пролетно чистене ви трябва само един почистващ агент. Перално стопанство Агента. Пране, сушене, гладене, химическо чистене и ароматизиране. Пълна дезинфекция на домашния текстил и дрехите ви, без да излизате от дома. Агента ще вземе от вратата тежките килими и завеси, спалното бельо и одеялата и ще ви ги върне като нови. Агента. Гарантирано качество на услугата.